Добре дошли в Whisper. Whisper? Whisper. Добре дошли в Whisper Challenge. Единият само шакът и пуска музиката, а другия избира съсъщание или дума от книгата и се опита да ме обясни. Пускам. Аз съм ниско весело джудже. Аз съм Чича Вълчо. Не, аз съм ниско весело джудже. Аз съм Христо Бърсо Стефнов. Ниско весело джудже. Аз съм малко джудже. Ниско. Аз съм весело джудже. Ниско весело. Весело малко джудже. Ниско. Весело ниско джудже. Да, ама ниско весело джудже. Ниско весело джудже. Да. Когато порасна, ще стана геймър. И цяка много сопната игра. Когато порасна, ще стана сигурно. Да. Геймър. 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 Теби. Геймър. Теби. Геймър. Деби. Гей. Геймър. Гей. Геймър. Гей. Мр. Геймър. Мр. Да. Аз съм Панко Рабан. Аз съм? Панко Рабан. Панко Дабалан. Не, Панко Рабан. Панко? Рабан. Панко Пет. Рабан. Панко Рабан. Да, е по-бавно. Аз съм Панко Рабан. Тапананко. Рабан. Тапак. Рабан. Тапар. Рабан. Тапак ли е? Не. Панко Рабан. Харесва ли ти? Книгата. Книгата. Харесва ли ти книгата? Да. Това ли е? Да. Харесва ли книгата? Се видим следващия клип. Ай. Следващия код. Привет и добре дошли в музикални имитации. Избирате си едно име, изпълнител от книгата, избирате си една песен, която човек трябва да изпее като това име, този изпълнител. Изпее ми детелини като Азис. Детелини, детелини, детелини. Добре, айде кажи ми още една. Добре, спей ветрове като Криско. Ветрове, ветрове, горе бе през нощните клади, на кого е нужна? Китара без струни. Руни, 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 руни. Това бяха музикалните имитации. О, майко. Се видим в следващото видео. Майко. Добре дошли в Целуни, сключи брак и убий. Благодарение на кода, който вие цъкнахте, печелихте да гледате. Да, просто ти е. Той е скрит клип. Цяка избира три имена, които са там от 25-те личности и аз трябва да избера с кой искам да се целуна, с кой искам да убия и с кой искам да сключа брак. Емил Конрад, Кристиан Танев и Гери Никола. О, вау! Цяла една жена. Значи, не, ще трябва да... убия. Аз ще убия Гери Никола, ще се ожена за Конрад, че ще е богат и ще го смятате. И Криси. Богат ютубър съществува, бе. Цвай Трифнов, Нетко, Цвети. Цвети ще целуна. Ау! Какво ще ми? Ми какво да убия ли Цвети? Това ще не, да се ожениш. Е, какво е да ми изневерява с теб? Ще убия Слави Трифонов и ще се ожени за мен. Веселин Маринов, Павел Колев и Ицак. Ще убия Веселин Маринов. Ще убиеш Веселин Маринов! 50 години на сцената! Ще целуна. Мен ще ожени с теб. Как ще целунеш? Майка ти, Гого, Инка. Гого е брат му, Инка е жената на брата. Аз задължително трябва да убия някой мама и Гого, защото да мога да се ожени само за нея. Да. Добре, значи жени се за Инка. Убивам Гого, защото съм го убил за съжена за Инка. Инка е жената на брат ми и целувам мама по буска. Добре, това е. Играйте го и вие. Измислете някакви други неща, може и Чичови Лелеви, там стринкави всичките. Да. Да има дилема. Сиди следващото видео. Какво е време за това? Време е за това, за асоциации. Избирате си една думичка от тука, без вашия партньор да разбере. И се питате да му обясните. Без да кажеш тази дума. Думата е... Това е официален документ. Лична карта. Всяка, по-скоро на държава. Такова, паспорт. Там в този документ са описани законите. Конституция. Да. Това ли е? Да. Между другото, тук в книгата има само примери думи. По-добре вие да си избирате, защото той ще ги е прочел вече и ще ги знае. Когато в приказките някой пътува на много надалече. И как казваш? През 9 по 1 до 7. Да. Не, лесна работа. Добре, когато говориш и обещаваш нещо, какво има български език? Думи. Какво, като говориш, какво правиш? Действам. Комуникирам, кореспондирам. Друго дума. Най-просто. Казвам. Да. Какво казваш? Го има в български език. Казвам дума, хвърлям камък. Да. Казвам дума, хвърлям камък.
Казвам дума, хвърлям камък. Казвам дума. Ето вече ставаме трап рапъри. Казвам дума, хвърлям камък. Казвам дума, хвърлям камък. Два милиона гледания. Сега следващото видео. На въпроса кой съм аз? Че кой си ти е? Сега ще играем кой съм аз. Да, има имена в книгата и без да видя аз примерно. Той ми слага тук на шапката. Да, ето слагам ти. На шапката ли трябва? Да. Може ти да си го държиш. Може си го държа, ето вижте, аз съм етол човек. И сега ти ме питаш въпроси за него и трябва да го познаеш. Кой да, съм аз? Да и не. Да. Българин ли си? Да. Известен ли съм? Да. Политик? Не. Писател? Не. Писател и български. А певец? Не. Влогър? Да. Аз ли съм? Не. Ти ли си? Не. Знаме ли? Да. Лично? Да. Приятел ли? Да. Крис ли? Не. Скандал? Не. Азов? Да. С брада! Ей, аз съм с брада! И така е това. Българин ли съм? Не. Мъж ли съм? Да. Тъмнокож ли съм? Не. Актьор ли съм? Не. От Америка ли съм? Да. А, анимационен герой ли съм? А момче ли съм? Да. Спонж Боб ли съм? Не. Жълт цвят ли съм? Да. От семейство Симпсон ли съм? Чай сега, там супер много. Хомър Симпсон. Да. Аз съм Етола. Мъж ли съм? Да. Българин? Да. Познаваме ли го? Не. Подбори се? Да. А, аз не ги знам. Свичков? Не. Известен? Да. Стан ли? Да. Розан Лечков? Не. От 94-та ли? Не. Мартин Петров? Да. Що ли кажа Бербатов, примерно? Ами съм Бербатов, ако познавам. Мъж ли съм? Не. Жена ли съм? Да. Българка ли съм? Да. Българка ли съм? Да. И актриса? Не. Само българ? Да. Изабел? Не. Над 100 000 абонатели? Не. Кристиана Анатоши? Не. Над 20 годишна ли? Да. Аз не ги знам... Знаеш. Женски. Черна коса ли? Не. С руса коса ли? Да. Руса влогърка? Да. Маги Сан? Не. Тя се скашава. Коя руса влогърка българска ли? Да. С сини очи ли? Не. Черен? Кафе ли? А, цвет. Да. Верно, че тя е българка. Ма всички гледах това видео. Ще видим следващото. Сканирайте, сканирайте. Бау! Добре да си като на картинка. Добре завари ли като на картинка? И така едно време да ска, едно време ще познава. Играта е следната. Отваряте, виждате нещо, което трябва да видите оттам. И го рисувате и вашия партньор трябва да познае. Трева. По-нагоре. Глухарче. Трева, храст, кой е това бе? Клечка. Слънчо глед, какво преминава през това? Игла, конец, игла в купа с едно. Да, еее, браво бе! И да! Човек, очи, лице. Човек ли е? Жена, мъж, кво е? Мъж е. Кво прави? Крак, хоро. Кажи бе! Играе, човек. Мъж. Мъж. Крак. Крак. Крака. Крака. Не. Ръка. Пръсти. Палец. Показалец. Малък пръст. Безимен. Среден пръст. Пръсти. Ходила. Чорапи. Да, не знам, два леви крака. А! Аз ти не се викам, защо рисуваш така като не са. Понякога не сме художници. То това е забавното. Да. И благодарим, че гледахте това видео скрито, тайно. И си видим следващото видео. Да. Опа! Мега страшно. Добре дошли в кой би го направил. Как се играе това, Павеле? Значи не е задължително да имате такива работи, ние просто имаме такива работи, защото сме го играли и преди. А има въпроси в книгата, примерно, кой би изял най-много сладко? Айде, отговаряйте. Вие можете с листчета да пишете кой би и да го вдигате. Да, или просто да посочвате, ако се събрали цяла компания. Ето как се играе. Кой би изял 5 кила домати? Ви сочите. Аз. Кой би оставил чините в мивката на измити? Аз винаги си ги мия. Да, добре, добре. Аз имам една чиния и си я ползвам за всичко. А, да. Кой би си купил нещо, което не му трябва? Колата. Кой би тичал чисто гол
на улицата за пари. Кой би влязъл в затвора за убийство? Кой би зарязал гаджето си на плажа и си тръгнал? Кой би... монтирал 13 часа едно видео? Кой би си купил книгата на играчите? Мерси, че гледахте. Ще видим следващото видео. Добре дошли в... Сън не съм на сън или пък съм наяве. Може би знаете тази игра, но ако не знаете, нека да ви обясним. Питаме се въпроси, ако си го правил, съм, ако не си го правил, не съм. Питаш как бърках, ме сбърках, аз ти не си сбърках, лъжите си, писна ми. Никога не съм спал на пейка. Не съм спал, ясно. И аз съм малко, ама никога не съм си бръснал веждите. Бръснал веждите? Да. С саморъсначка? Да. Никога не съм лъгал майка ми. За добро, за добро. Да. Само за добро мога лъжите. Това е спестяване наистина. Да, да. Примерно, имаш ли пари? Да, имам. Да, да, да. Да, заради това. Да, да. Де, кой ще чупи масата? Не, аз съм, what? Никога не съм... обличал миришата тениска. Отново. И чорапи. Никога не съм взимал дрехи в парената, защото няма какво да облича и да ги облича тях. Никога не съм плюл нагоре да видя дали ще се оплюя. Ма избягах в последния момент. Никога не съм влизал някъде безплатно, трябваше да си плата. Къде? Не се някъде съм влизал. И аз съм, не мога сета. Над закон. А, на матч съм влизал в плевен. Никога не съм си купил книгите на играчите. Хега. Аз не съм си я купил. Що? Защото съм я написал. Купете си я. Никога не съм гледал следващото видео. Павел Коля. То не беше бутане, то не беше дърпане. Мен ми е до сняг, няма излизане, паркиране. То не беше буксуване. Са ще взема лопатата. Що за тия зимни гуми си дадох заплатата? Дай ми после от дялото, топо ли е какаото? Връщайте ми лятото, тикам прави мазало. Мен ми е до лягане, стихта ме не тиска. Ами парацета макса ме изиска. От самото ми детство баба вика да се обличаш. Ще излъжа, ако кажа, че не приса. Стига ли блистер, или хапче, или блистер, или хапче. Той стига ли блистер, или хапче, по-добре блистер, по-добре блистер. Айде, здраве! Блистер, хапче, блистер. Хапче, блистер, хапче. Здраво, приятелю! Блистер, хапче, блистер, хапче, блистер, хапче. Айде, здраве! Сутринта съм здраве, синко. Няма ми супова, синко. I'm feeling much better, моче. Ще извадя среднака. Аз си включвам втора, дева и мотора. Бускам утрен боря, си пах и малко вода. Шофьора газ до пода, бакера дай ми кода. Като техник във оква, миеме тока. От самото ми детство, баба вика да се обличаш. Ще ти лъжа, ако кажа, че не приса. Дали стига ли блистер, или хапче, или блистер, или хапче. Дали стига ли блистер, или хапче, по-добре блистер, по-добре блистер. Блистер, хапче, блистер, хапче, блистер, хапче. Babu, Kolev i Caka.
че ще влезем през вратата. Затрави времето не харча, живота е игра, открива в себе си играча.